Днес официално излезе информация, че футболиста на ЦСКА Георги Йомов ще бъде наказан с 4 годишно наказание заради използване на забранени субстанции. Футболистът беше уличен в употреба на допинг след мача за класиране в Лигата на конференциите срещу Македония Георги Петров. Разследването продължи по почти половин година, но всички фенове на червените се надяваха, че Йомо ще се размине с най-високото наказание, но днес бе обявено, че за съжаление това ще се случи. От клуба официално излязах с официална позиция, че Йомо ще обжалва, като по време на процеса, преди да се стигне до това решение, червените бяха наели много силни адвокати, които да защитават Йомо, но отново казваме за съжаление, той няма да се размине с наказанието. До този момент пък самия футболист не е дал нито едно официално изявление за самото наказание. От Българска армия все още не са прекратили неговия договор, като той се води футболист на тима, но води индивидуална подготовка. Йомов се превърна в един от основните футболисти на червените преди да се стигне до това разследване, като дойде от Славия през лятото на 2021 година и наистина стана основна част на тима. Според вас ще мине ли обжалването и ще се размине ли все пак в крайна сметка с това тежко наказание Йомов? Можете да оставите по един коментар, ако ви харесва канала ни, да се абонирате и да харесате това видео.